така Въча почерня от Балканки, благодарение на кампанията Балканки за Въча. Здравейте, приятели! Здравейте! Аз съм Сисо. Аз съм Кали. И вие отново сте в каналът на Сидер Топалов. Време е да направим съществената част от кампанията Балканки за Въча. И днес е момента, в който ще направим и самото заребяване от предходната луна, в която събрахме една, що го е добра сума. Кали, я кажи на хората къде отиваме в момента. Сега отиваме в Йоаким Груево да вземем рибките за заребяването, което ще направим след малко. Корекция, не отиваме в Йоаким Груево, там ще направим самото заребяване. Рибките ще ги вземем от една близка дестинация до Йоаким Груево. Но Да. съществената част е, че отиваме да заребяваме Въча с Балканки. Благодарение на кампанията, която направим през миналата луна. Успяваме да съберем средства, успяваме да уредим на доста добра цена рибките. Съответно ще имаме възможност да пуснем около 1200 бройки в порядъка от около 100 до 150 грама. Така че много добре. Много риба. Много риба. Което е горе-долу около 120 кг. Трябва да ви го кажа грубо. Ще се включим след малко. Приятели, вече сме на рибарника, откъде ще вземем риби. Почваме да ги сортираме и отиваме на реката. Моля, каква е малката въжичка, аз виках на морската. Дайте ли малко? Първите кастови на Кале. Айде, Бубо. Айде. Да удариш някоя голяма. Бубо, дървото закачи, бебенци. Как можа от тук да го фаниш дървото, бебе? Не. Талант. Пусни. Започнахме да отделяме по-малките балканки, които ще имаме да пуснем във Въча. И докато подготвяхме рибките, си мислих само едно. Дали да не направим балканки за Въча V2? Ако искате, пишете в коментарите. Този път решението оставям изцяло на вас. Натоварихме всичко и тръгнахме към реката. Оттам нататък оставаше само пътят до Въча. Имаме много помощници, батники и момчета тук дойдоха да помогнат.
това сега хубаво. Поне един час да сме тук, да мога да ги разпутаме тези рибки. Утре няма да ги... Да, нема 10 на 15 нема. Чакай ти дам. Виж ли между другото къде си? И тук и там, тук има поне 20 риби. Гледай ги. И те малко по-големите и те са тук. Така, приятели, приключи нашето зарибяване от кампания Балканки за Лъча, която направихме миналата година. Искам само да се обърна с един призив към всички вас, спенингисти, рибари, от всякакво естество, няма значение. Моля ви, пазете реката, пазете рибите, отнасяйте се с уважение към тях, за да можем, когато дойдем тук, да се наслаждаваме на любимото ни хоби. Надявам се всички тези рибки, или поне една голяма част от тях, да оцелят. Благодаря ви на всички за взетото участие и за изгледаното видео. Ако ви е харесало, ставете лайк, абонирайте се за канала. Аз съм Сисо, зад камерата е Кали. Благодаря ви, чао и до нови срещи. Хванах я. Хвана ли? Я, скочи тя. Мънинката, да.